Не, ела, мамо. Там. Снимах му дупето край. Направи шоу за видеото, падни във водата. Чакай, че тук е най... Знам. Ми ти що се спря там? Сега ли трябва да... Върви нататъка. Leo, would you like to go to your mom? Ми падни да, аз ти казах. И ти какво сега се връщаш пак на най-силното? Вървете там! Сиси, ако паднеш, много се смея. Да, да. Абе... Сиси, ти седиш почти на едно и също място, давай! То са и хлъзка, то не е само да те влачи течението, ми камъните са хлъзкави. Да. Кажи здравей! Хай!